Едно. Ще остава пичове. Ще цъкаме. Право. Ем, Непобедимите номер 2. Това е Специален гост. непобедимите епизод Да. 2, да, добре, че Иванката да каже. Непобедимите епизод 2, този път сме с трети непобедим, който миналата игра идваше доста мъжко. моля! Но пак Да, спечелихме, защото сме непобедимите. В смисъл, няма как. Не знам, аз танцувам с двете игралки на бъл. След бъфът. Добре. Ти са две момичета. Верно ли си падаш по игралки, бе? Брат, как да не спавам по игралки, нали? Знаеш как се е бъд? Както един мой близък приятел казваше, ах как го. Пускал 18 плюс 100 се е видял. Нищо не съм чул и нищо не съм видял. Господи, не путат заредите без материал. О, тък като тя на фитнес ще е съм този опит. Сашо, аз знаеш какво си мислех, брат? Мислех си да влогвам на фитнес, брат. Ще е як. То не е за някой, брат, да след време да си го гледам, да си го мислим. Да си казваме, какъв съм бил дебел, примерно. Между че е яко, аз го мисля. Аз се записвам, не се записвам, ами си правя някакви снимки прогрес. Да, Защото иначе се поглеждам в огледалото, съм лайк, брат, що си толкова дебел. Прогрес, yes. Това е Как страшно. звънах то от фарма, направо му е бах устата. Брат е мега щука днес. Просто си имаш два айтема, гледаш да не умираш много сега и просто имаш два айтема и кериш играта. Брат, скея, For no apparent reason. аз му пиках на дроба, бе. Къде учи? Аз така се качих доста, бе, брат, като го играех този смисъл, аз го играех да хитна плат. Нали, не успя да хитна плат, ама... Road to plat. Какво? Road to plat. Ага, просто... Подушвам нечия праня, ама не знам какво. На мида. И на бота, и на мида, и на топа подушвам. Направо му пиках устата, кета. Това е само за клипа, да знаете кой съм, мамка ви. Иначе е много слаб. Брат, тия клипове гледаме само. В смисъл, аз, банката, моята, ти мога да ги гледаш. Дигаме така... Дигаме аудиторията. Някой ще го видиш, кай те сманяци, коли се лапат. Живи и здраве, Много е, сме да. млади. Само една. Да умрем. Иване, ти добре, че му хитна маделчето, брат. Помага млад човек, има нужда. Макар че е супер малко тук, Саша, ако иска много даден даже. Бе, не ти дай тъпа, брат. Не въпреки, че няма мана. Няма мана, човека се усмихне. Абе, има за дабл. Има мана с дабл и сега отвери балата. Нямате толкова демчо. Яна. Сега ще му даря на криш му също малко. Ето, даря на криш. Вза. Брат, аз как станах бранд мейн, Иване? Ето е професионален бед. Правихте ли го, Не бе? знам дали камерата ме гледаше, ама... Не, изобщо аз гледаш тук фарма на мина. Видиш интересното. Бегай. СС, Това Иване. малко нагли не станаха. СС, брат ми. Мерси. Моля. Добре, че ми каза обратно. Какво ще направя? Да, нищо. Който е да имат истински авери. По дърво и камък да го търсиш, няма да научиш. Бе, се намери така в някой дивизия, май. Ба, този зет колко е слаб. Между да, играем в бронза. Добре, бе. Не, аз съм плат тук. Плат ли си верно, бе? Плат тройка съм. Тия що са толкова слаби, бе?
Аре, защото ти си бронз. Това Сашо е така... Той Сашо май бро. Сашо, Той аз май съм бронз с този акаунт. ти си нелегален. Къде те Я, знае. някой да дойде, някой да дойде. Чай, вземам плейтинга едно също. А, брат. Трудно сега са хилна. Аз ще взема дрейка, бал съм. Тук са всичките, брат. Аз ги зомвам ги, тук са прасти. А, не, да умрат, няма ги. Идем към гърба. Отиваш към гърба ми. Към гърба, да. Те да има 19 CS. Май има много забавно момчето. Кой бе? Те да. А. Виж го, той е тръгнал на първи айтем, ще взима Емар, брат. Той е луто. Сигурно вземе хекзринка. Вие видя ли как фашна толкова пазна, брат? Брат, той от тука. Добре, клипа. Не, лъжа. Той преди да вземе хейзринка, трябва да го убил в това нещо. Аз мога да ме дори. Нямам сериозен тук. Малка е, сигурно ще дойде тук. Да го знам какъв е тумор. Малка е тумор, брат. Въздействие. Не, сега фашна на ми да вземе. Just saying. Ръцете горе. Внимай, че малка е топсайд, да знаете. Аз само най-много си да опаде. Взе в момента се едно какво му моля да ме убие. Нямам. Добре. Кремака. Някаква информация. Майко! Е топсайд. Бесен съм, виж го бе, брат! Как не умря, бе? А, умря, добре. Ще я поводе. Добре. Зет няма флаш. Няма игнайт. Не ме е игнайтнал, значи му го върна игнайт. Малко на топ. It's fine by me. Има ли поджари? Чак пожар не. И колкото правим, бота толкова спря барал. Сефте. Малка е на пилци. Да, знаеш, Сашо. Къде е? На пилци е. На Много пиле... лесно да така. Пилци. Той няма да знае какво са пилците, брат. Ого, яво виж? Тук е симпатяга. Аз О, съм към някой да тебе. дойде, бе, пичко е. Идам. Изчуне. Добре, асистенцията е файн. Той ми. Не бите. Много здраве. Да има от мерси. Сашо, за да дълчи на шефева. Мале, това влезе в храста за да лупне. Та ми свърча има някакви ментални проблеми. Фак. Джангър е той. Да, аз имам малко болести. Освен, че съм болен, имам и болести. Само венерически. Иване, ще те правя селска булка, Аз съм от цел съм начапал бука. Браво, хипше. Видя ли го това? Кугу. Ботлейна малко са мъртви. Тя намито не седи пред... Опа. Нито и тя е с болест. От една Те партия. са две игралки на бота, бе. По принцип много дадем. Брат, аз направо избах майка. Също сте една минута гост. Да го гост не ми се гледа. Аз му ебах майката на този удар.
Пандата педали. Ние. Зера беква. И тук. Слизам към бота, брат, тя знаеш, защото такива слаби. Аз разбирам, че са бронз, ама... Какви сте? Абе, Гогла също те. Сашо, ала направим на бота ремплей. Голове един бронз между тях. Един джин бронз. Ще нямам бутушка майка му да я влиза, брат, аз си го отзаде. Да умра! А, Не. добре. Найс. Видя ли как си мислях това, брат? Я. Ма ги убихме. Добре, взех си бутушка. Беше файн, брат. Аз вече, тя играта свърши смисъл. Успя да си взема Лиандрито е сега. Играта е дъга. Не, Толц. Иска да гридна за една секунда отгоре лънца. Аз трябва да заваря да взема моята. Не знам, аз говорям в играта. СС. Пак почеш ли? Ого. Точно черите какво става? Видно. Да, бро, си героя. Запална, да. Ало. Яжда. Аз сега мод. Яс. Охо-хо-хо-хо! Той да е мъртъв. Да е мъртъв. О, да ми се го. Как? На къде отиви това? Много лошо. Аз вече нямам сърце. Добре, той ще мре. Той къде отиде? Еги. Тай река. И става взем това отвърти. Добре. Гадай парите. Нали време за червите? 30 секунди. Да, може. Слушай, може да вземем шеникус. Аз Даже, се... пускай, ала отивам да вземем поне един. Има 30 секунди. Аз ще изгледам. Брат, тя ми бият много демидж. О, мога да вземем, двата. Да, има. 10 секунди. Окей. Ми търета, Сашо. Добре, сте. Да, ще вършим ти работата. Аз ще изчакам 30 секунди. Готов ми е втори айтем, пичове, 14 минути тази игра е. Много лесно. Човека. Но обаче взел някой кила така. От никъде. Кой бе? Потом. Тебе е взел 2. От някъде взел третия. Взел е някакви килове, какво от някъде. Не, взел е някой кил, каза. Има го на запис даже. Не го изтрия. Ще правиш ли? Цензура, усещам цензура. Гледам, даже от една секунда. Найс. Брат, аз съм много силен. Абе, аз не съм слаб. Няма кой да ма спре, брат. Един Shadow Flame е сега и направо... Абе, мен има, ама не един. Джина М7, 4. Десо с нея има кома спре, малка. Малка аз. Не ми е приятел. О, господи боже. Добре, аз отворих каквото си така можах на топа. Ей, гъръл. О, тя намито ми е личната курва, между. Идва, следваме, хилваме, такова.
Добре. Ташо, и аз съм игралка вече, брат. Ще кажа, аз съм хубавата. Това не е Ами? тайна. Не е проблем. Важното е да не се ревнуваме, а да се ревнуваме. Шегувам се. Опа! Поехали. И аз той ти един друг да от на мен. Моето го няма да знам. Ай, тук. Аз че. Помощ! Там. Мерси. Май, те ме бата. Тая колко умря от първо. Та умря от срам. И аз системце? Не ми даде малко. Много няма. СС. Така че ще правя някой Това отбор. ганг култ на... Айде, тук. Ама ти имаш флаш. Бат, той ми скочан, че... Какви са му проблемите, че е 1-5? Ментално. Да, Оу, добре. това проблем е брат. Скочвайте го, бе. То седя там, се парите. Дай да ги убием, бе, Сашо. Моля те. Джина е топ, аз бъс с джипито. Тъй, че без джипи. Абе, ела на Дрейка, бе. Аз ли? Не, бе, не. Другия. Аз имам така... Други нужди. О! Един ме гледа. Добре. Едно за едно направих с Зайра, малко аз съм го изгонил на малко е. Мога му се обърнеш, Сашо, нещо. Виж ма къде е. Брат, намето го прави едно на едно, заклявам се. Намето го направи едно на едно, малко кая, брат. Няма да лъжа. Което може да си може. Няма да лъжа, бе. Аз можеш ли да вземеш този брейк? Папа. На Сашо. Дори сцената най-милото ти. Представи. Аз имам болести. Ето. Да, видя ли как фашна и се спря на едно място, бе, брат. Ето, видя ли този кил стил? Този дрейк стил? Те какви са. Ваш единствен неповторим топ-лейнер. Искам да се видя с това. Абе, оттук! Карай. Виж сега, тук трябва да направим един фейкър плей, трябва да направим един така бронз плей. Не прави фейка плея. Взе дрейка. Ще убих джип. Ти ли? Той фейка плея ли, бе, брат? Бе, не за подценява. Ти го наби. What? Нека да горят. Да горят в любов, както е казала една колежка от поп-полка. Бел, бели сме вътре. Той има колега беше. Един мой съученик. Пата ми батец е само ученички. 10 викаш само набор. Аз български четам всички. Добре, вече с този Shadow плеем играта свърши. Със сигурност играта свърши. Така че ме мама желаят. Той приятел взе да... Аз черно на толкова. Може да направите нещо. Някакви проекти. Какво да направя? Да, знам хубаво. Обжекти няма. Ти как падна от HB, той не може да си направи барелите? Виж моят топ, виж неговия. Договор за падане. Виж скорен дори. С какво съм паднал? Брат, умрях и все пак ще направя пентаки.
Ае! Аз съм... Гледай са! Уоп! Когато умреш, направиш такова, брат. Я дай асистенция от това. Е, Я фаи рифта, момчето. Маля, ако се беше за глупика, много ще аз спа. Том! Никой не ми гледа този на топ. Он само шат, бе. Дайте ли им барам? Аз би трябвало и само да мога да го направя Мари. Не, Изръчно ми гледа. не можеш сам. Ти загида. Ако си на под 50% мога да го направиш, ама така не мога. Тук учиш. Ела го направим Аз двамата. ти го правим. Аз ти го правим иначе. Аре. Малко някой поканем го. Само трябва да така. Не поканем го си друго. Ок, пре. Нямам ти го хилво. Добре, и наме се дойде. А, Ако го изпуснеш да умреш, Ще живее момчето. а, Не, сега. аз ще ги затворя отзад. Идвам. Да съм почти. Аре! Джина! Есть, брат ми. ме учиха да чукаме елегантно. Белисимо, шмарканто потресенто преди 2 години изпушки. Вие ги накъде, бе, брат. Stop it. Get some help. Еми, Еми, бързо лесно пусна. Такова е положението. Team Difference. Thank you. Непобедимите остават непобедими. Брат, защо ми Сворчан пише Team Difference? Керихме. Нейният отбор е по-добър от чуждия отбор, да ясно. Целият отбор е износи. Да видим последно какво подай. Клипа приключва 5 човек. Знам, че чакате по 2 седмици да клипам, ама какво е? Даваме на джунглера, защото ганкнахме 3 пъти. Бронз 1, 31 подай. Окей, това е всичко, бъбъбате.